Главното действащо лице при турлашката, специално чупренската сватба, е старотята. Има и кум, но главната роля се пада на старотята. В деня на сватбата той носи уруглица, това е байрак. Към него е прикачено едно платно в бело и червено, украсено с ябълки, цветя, брашлян. Ajde, nema, daj ga ponavljam. Ajde, uveki se Noro. Ajde, Noro. Ajde, deca. Ajde, ajde. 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 Kada ga... Bravo, bravo. Ajde pa. Ajde obratno. Vrno se, Lada. Vrnu se